С те правим класическо рециклиране на съдържание, т.е. видеята, които заснемаме за TikTok и пускаме съответно в Facebook, Instagram, YouTube Shorts. Какви са наблюденията ти за успеха на съдържанието в други платформи, различни от TikTok? Значи, като собственик на бизнес, аз виждам невероятна разлика между от една страна TikTok и от друга страна всичко друго. Получаваме доста гледания в Facebook, примерно, но при кампанията за търсене на служители почти всички, 80-90% от хората ни бяха намерили през TikTok. Нищо, че имаме гледания в Facebook страшно много. За мен този крайен резултат е най-важното нещо. Между другото има и клиенти, които са ни намирали и там също TikTok е много, води с много. Не знам как стават тия неща в другите социалки, да имаме добри гледания, евентуално коментари, но най-голяма активност да получаваме от TikTok. Аз доколкото помня, ти беше малко скептичен към TikTok в началото. Да, по геополитически причини, но по служебни причини ми се наложи да се инсталирам сам TikTok и в онзи момент определено беше най-добрата социална мрежа, най-автентична. Усещах я, нали, това е вътрешно усещане като най-автентична. Аз мисля, че все още е. Да, но се наблюдава приближаване на TikTok до западняшкия модел на социалки. За мен пак е вътрешно усещане, нямам някакви прецизни статистически данни.